Здравейте! Намирате се в страницата, където можете да създадете вашата кампания с немедицинска цел или да подкрепите такава. За да създадете такава кампания, ще ви е необходим документ, който да ни изпратите и който удостоверява нуждата от финансовата ви подкрепа. Вие ще можете да създадете кампания в сферата на културата, спорта, образованието, да подкрепите лечението на някой домашен любимец, също така да подкрепите и някое даровито дете в страницата Фондация Бъдеще за нашите деца. Ако пък сте дарител, който иска да подкрепи нашите кампании с немедицинска цел, ще се радваме да сте част от нашето семейство. Вие можете да минете на месечен абонамент, като всеки месец от вашата сметка ще бъде вземана избрана от вас сума за кампания, която вие искате и вие подкрепяте. И не забравяйте, че всъщност не е важно да даряваме много, а да сме много, защото по този начин сме много по-силни. Благодаря ви.